според теб, трябва ли Георги Петков да стане футболист на обрана на България? Ами, мисля, че реално той най-много заслужава. При положение, че гледаме последните мачове на националния отбор, единственият, който наистина играе със сърце и се доказва всеки един мач. Не може всяка година Бербатов да гледаме мачовете му само в чужбина и на такава основа да става футболист на годината, вече коя година трета поред. Мисля, че Георги Петков заслужава повече. Не знам. Ами, да. Предполагам, че да. Не знам, нрава му не ми харесва. Нрава, да. Не. Аз мисля, че в българското първенство сигурно се е най-добрият футболист. Така че, защо не? При положение, че най-добрият играч на... При положение, че най-добрият играч на Левски е най-добрият в националния отбор, в съседа двата отбора. Ами, тогава да.